Знаете ли, че някои добавки не работят сами, но в правилната комбинация ефектът им може да се удвои? Първо, магнезий и B6. B6 действа като ключар, отваря вратата на клетките, за да влезе магнезият. Без B6 магнезият остава отвън и не може да изпълни нито една от функциите си. Клинично проучване показва двойно по-голямо намаление на стреса при комбинацията, отколкото само с магнезий. Ето защо тази двойка работи заедно. Второ, цинк плюс витамин А. Цинкът произвежда транспортния протеин RBP. Това е камионът на витамин А в тялото. Без достатъчно цинк, RBP не се синтезира и витамин А остава заключен в черния дроб. Имаш нормални нива, но очите ти не виждат в тъмното, кожата е суха, имунитетът страда. Това се нарича функционален дефицит и почти никой в България не говори за него. Трето, витамин D плюс магнезий. Трите ензима, които активират витамин D, CYP2R1 в черния дроб, CYP27B1 в бъбреците и CYP24A1, всички те зависят от магнезий като кофактор. Без достатъчно магнезий, D3 остава неактивен. Приемаш го, плащаш си за него, но организмът ти не може да го използва. И четвърто, любимото ми, пробиотик плюс пребиотик. Пробиотиците са живи бактерии и пътят им през стомашната киселина е труден. Пребиотикът е храната, която им помага да оцелеят и да се установят в червата. Когато ги комбинираш, получаваш симбиотичен ефект. Бактериите не просто оцеляват, те процъфтяват и произвеждат късоверижни масни киселини, които подхранват чревната лигавица. И най-хубавото, българското кисело мляко с банан е перфектният естествен симбиотик. Науката го потвърждава. Аз съм фармацевт, това видео е с образователна цел и не представлява медицински съвет. При здравословен проблем консултирайте се с лекар.